Здравейте, колеги! Поради създалата се ситуация трябва да преминем към дистанционна форма на обучение и реших да направя нашите лекции в такъв видео формат, в който на практика ще ви изнасям лекциите. И ще се опитам това, което по принцип в часовете го давам под формата на презентация, някакви изображения да ги включа в клипчето. И така, за да не губиме време, ще пристъпиме направо към първата лекция. Тя е малко по-обемиста, но пък при този формат го има и това предимство, че винаги може да си пуснете лекцията на два пъти да изгледате, на три пъти даже, защото другата опция, която беше за виртуална класна стая, така вие се ангажирате и аз също се ангажирам в някакъв определен часови диапазон. Пък мисля, че така като е по-свободна форма и за вас и за мен е по-добре. В Moodle под всяка така по всяко занятие, за всяка седмица ще има така наречения форум, нали, приложение, което се прилага към, нали, вътре в Moodle, и нека там този форум да бъде мястото, където да се получи някаква дискусия. Там, нали, си задавайте въпросите, пак ви казвам, хубаво е другите да ги виждат, нали, аз ще ви отговарям, ако помежду ви се получи дискусия, пък още по-добре и така нататък. И пак казвам, за да не губиме време, продължавам нататък с съдържанието. Така, колеги, първото нещо, за което искам да поговорим, е за периодизацията в човешката история. Нещо, което по принцип повече бих акцентирал, но предвид това, че изпуснахме доста в началото и сега имаме доста материал, съвсем така накратко ще го изложа и съответно то няма да заема голяма част от изпитния ви конспект. Когато говорим за периодизация в историята, разбира се, по-голямата част от това е от тези разделителни линии са условни, те са въведени за улеснение, най-често от нас, историците, тези, които изследваме историческия процес. И съответно няма нито една, поне аз не знам за такава, хронология или по-скоро, по-точно да се каже, периодизация на даден тип история, дали ще е национална или регионална или глобална, която да е, нали, абсолютно безспорно приложена. Някой път границите между отделните периоди са доста ясни, видни от определена дата, нали, имаме доста такъв ясен вододел, някой път не е съвсем така, така че това е нещо, което трябва да имате първо в предвид. Така, първо да кажем няколко думи за така основните периоди в човешката история и след това директно ще минеме към вече периодизация в японската история. Една от така най-общите схеми, които би трябвало да сте запознати с нея и от обща култура включително, са така наречените три археологически епохи. Говорим за каменната ера, бронзовата ера и желязната ера, като сами си досещате, името им идва от основния материал, който се използва тогава от хората. Като примерно каменната ера се дели на три по-малки части. Това е палеолит, старата каменна ера, мезолит и неолит. Неолита, новата каменна епоха, общо взето се свързва с нея, може да свържеме с едно събитие, така наречената неолитна революция. Счита се, че общо взето на този етап човешките общества влизат в епохата на земеделието, което е страшно огромен технологичен скок.
Разбира се, имайте предвид, че съвсем естествено, за когато говорим за тия неща, отделните човешки общества, намиращи се на различни места на земното кълбо, навлизат в тези така условни технологични епохи в така различно време. Това е съвсем нормално. Когато говориме за вече за най-общите етапи на човешката история, разбира се, говориме за древна история, за древния период. Това е общо взето се счита от първите исторически източници, които имаме, които са някъде от третото хилядолетие преди новата ера от Месопотамия и Египет. Сега тази древната епоха в Европа, общо взето край се счита края на 5 век, когато рухва Западната Римска империя, т.е. ядрото на това, което сме наричали античния свят. Знаете, Източната Римска империя, Византия, тя продължава да съществува и през средните векове. Така, окончателното разпадане на Западната Римска империя се счита за края на древната епоха. Като термина античност, обикновено той е малко по-тесен и обозначава историята на Средиземноморието, приблизително от времето от 8 век преди Христа до 6 век след Христа. Това е класическата античност. Имам предвид, тук става въпрос за изучаване на историята на Древна Гърция и на Древен Рим. Две цивилизации, ако може така да ги наречем, които страшно много допринасят за това, където сме днес, нали? Защото давате си сметка колко от философските понятия, нали, които в последствие, макар тогава все още да не говорим за наука в съвременния смисъл на думата, така са задали посоката, върху която после съвременната наука стъпва в голяма степен. И примерно като говорим за Рим, разбира се, там приносите са много на цивилизационно ниво, но ето, примерно в римското право до ден днешен се изучава. В голяма степен е основа на юридическите ни системи. Следващия период е със средните векове. Средните векове в Европа ги проследяваме след края на разпадането на Западната Римска империя. За изтока това ще е различно, но ще стигнем до там. Счита се до края на 15 век. Края на 15 век това са. Знаете, свързва се с много процеси, най-вече с великите географски открития, която вече пък започва следващия период, новото време. Новото време, то се дели на ранно ново време. Ранното ново време започва от края на 15 век и се счита, че се до най-често го слагат до Френската революция 1789 година, която избухва, въпреки че тя е доста такъв сложен и дълъг процес. Вече от 1789 и оттам целият 19 век, това го наричаме нова, така се каже, новото ново време, въпреки че такъв термин, поне аз не съм срещал, но така сега, за да ви го обясня, в общи линии това е периода, който сега вече, ако трябва да му сложиме край, много историци се придържат към теорията за така наречения дълги 19 век. Защо дълъг 19 век? Защото не, нали, 19 век в рамките, нали, от 1800-та до 1900-та година, а пък
дълъг, защото се взимат две събития, които излизат от рамките на самия век, но, така ли, но са много важни за неговото така демаркиране отделно. И това е, нали, това, което казахме, Френската революция, а пък за граница на горна граница на периода се счита Първата световна война. 1914-1918 година. И вече когато говорим за 20 век и вече за 21 век, използваме понятието съвременна история, което звучи малко така като каламбур, но такъв е термина съвременна история, общо взето, който разглежда съвремието в така исторически някакъв аспект. Така и за да завършим с общите исторически периоди, би следвало също да добавим, че грубо, не е изцяло прецизно, но грубо кореспондират с основните обществено-политически фази на развитие, обособени от Карл Маркс. Знаете, неговите идеи са били доста влиятелни в тази област, защото той идентифицира неговия, така да се каже, съмишленик Фридрих Енгелс. Те идентифицират следните така стадии на развитие на обществото, в зависимост от неговата икономическа база. Тоест, те тръгват от анализ на икономиката, как се възпроизвеждат и как се след това разпределят благата в материалния смисъл в едно общество, което наричаме икономика. С оглед на това, те разпознават следните фази на развитие. Първобитно общинен строй, в който не е имало класови различия. След това последица от няколко антагонистични обществени формации. Първата от която е робовладелското общество, което грубо кореспондира с периода на така наречената антична история. След това на смяна на робовладелското общество имаме феодално общество, феодален строй, извинете, и робовладелски строй, строй е правилната дума. След феодалния строй идва капиталистическия строй, в който живееме в днешния ден. Който вече развитието и озряването, вече окончателното налагане на капиталистическия строй наричаме ново време и съответно и съвремието. Така и сега ще ви представя една условна периодизация и на японската история. Защо условна? Защото уточнихме, че всяка една е условна. Но тази така има някакъв общ консенсус върху нея, да кажем. Ето, виждате това, което е най-отгоре, озаглавено японски палеолит, между 30 и 10 000 години преди новата ера, което считаме, счита се, че това е най-стария период, в който имаме някакво човешко обитание на японските тогава все още не острови. След това следва това, което тук е с термина Древна Япония. Древна Япония, тук аз също бих поспорил, но както и да е, то обединява периодите Джомон, Яйой и Кофун, за които ще говорим днес също. Подробно ще кажем какво се случва. След това, според тази хронология, говорим за класическа Япония, периодите Аска, Нара и Хейан, които виждате кои години обхващат. В общи линии, класическа Япония, този термин има много силен, така да се каже, културен оттенък, защото
тези три периоди са наистина формиращи. Безспорно, така и трите взети заедно, всеки със свой огромен принос за развитието на този комплекс културен, който наричаме японска култура. Но така или иначе, както виждате, след 1185 година, това е съвсем малко преди тук да бъде възстановено Второто българско царство, в Япония навлиза в своя средновековен период и те наричат периодите Камакура. Това, този подпериод е спорен към ресторацията Кемоно, епохите Муромачи и Адзучи Момояма. Като виждате периода Сенгоку, той заема така обхваща част от Муромачи и Адзучи Момояма. За тези неща ще говорим подробно, когато дойдат съответните лекции, но какво се има предвид под... Тук вече за обхващането на тази част в едно общо название, наречено средновековна Япония, аз съм по-скоро съгласен, защото тук наистина много ясно се разграничава феодалния период на развитие на Япония в ето тези периоди. И сега тук вече това, което следва ранна модерна Япония и епохата Токугава, може би сте, нали, чували за нея, тя е така също доста формираща, от началото на 17 век до втората половина на 19 век, период характеризиращ се с така една забележителна социална стабилност, който лично аз не съм специалист по този период, бих искал да ги слушам тя, да имат да кажат какво е така най-новия стадий на изследване на тия периоди, но мен ми се струва, че периодът Токугава е по-скоро едно късно средновековие, отколкото много време, защото имам своите аргументи, но няма значение. Така или иначе, това са такива мнения. Специалистите, нали, на тях трябва да се доверим. Аз съм повече специалист по новата и съвременна история. В Япония това, нали, съвсем спокойно, може тук вече няма спор, че нали, вече същинската японска, така, същински вече Япония навлиза в модерността през епохата Мейджи, реставрацията Мейджи през 1868 година и оттам нататък двете и така бурното и развитие през тия години и в началото на 20 век така редица военни конфликти все по-мащабни, които тя води, които водят и до нейната така загуба в Втората световна война и навлизането и в вече съвремен, така най-съвременния период на развитие. Като това разграничение, което виждате така до военна Япония и след военна Япония, това е много рязко разграничение в японската история по обясними причини. Така че и той е един така, мисля, че е доста добър ориентир. Така, и навлизаме към същността на нашата лекция за най-ранните периоди в японската история. Разделил съм три: палеолит, Джоумон и Яйои. Яйои. Тези три периода попадат категорично в рамките на праисторията, далеч преди да имаме исторически сведения, писмени източници по-точно. Разбира се, разчитаме до голяма степен на археологията, на ценни сведения за изследването им дават и геоложките изследвания. Характерно за този ранен етап е, че периодизацията е относителна и далеч не, по-неточна, отколкото в по-късните епохи. Това може би вече ви направи впечатление от предния слайд. Сега, първи един период може да си отбележите късен палеолит, около 28 000 години преди
новата ера до 10500 години преди новата ера, носейки на японски език названието Кюсекки Джидай. Кюсекки Джидай. Така, какви сведения най-общи може да дадем за него. Сега, по-настоящем се счита, че земната връзка на японските острови с континента съществува до към 20 000 години преди новата ера. Тоест, до тогава Япония не е била остров. Постепенният процес на затопляне на температурите през късния плейстоцен повдига нивото на океаните и образува острови. Процесът върви неравномерно от юг на север, което довежда до обстоятелството, че японската фауна има изразен северен произход. Тоест, ето, по-късно са се, може би, закрили северните подходи към Япония. Така, но пък от друга страна, нали, това става въпрос за флората, за фауната, но като става въпрос за населението е по-скоро обратното. Счита се, че Южния мост е бил основен за миграцията на хора, т.е. генотипа на хората в живели в Япония по-скоро да прилича на тези от Северен Китай, въпреки че това е, нали, една хипотеза. Тъй като казват защитниците на тая теория, в Северния мост, да, може би по-късно се е закрил, но климатичните условия там са били тогава по-тежки. По принцип дълго време се е считало в японската историография, че човешката цивилизация на японските острови започва с епохата Джоумон. Може ви прави впечатление, че повечето периоди, които споменахме вече, носят някакво такова чисто японско название. Ще кажем, нали, откъде произлизат отделните. Докато термина Кюсекки Джидай е единственият такъв такъв технически термин, т.е. много по-съвременен, точно защото имайте предвид, че, нали, разбирането, традиционното разбиране за японската история, как там император Джимо с божествен произход слезнал в Япония, даже там 3 век преди Христа, мисля, че го датира. Може и тук да се бъркам, но в един такъв такава една хронология дава, който уж тогава създава Япония, японската държава, т.е. това е била преобладаващата версия в японската историография в до модерния период, за съжаление и в модерния период, защото до края на Втората световна война де-факто така от патриотизъм не е било поощрявано критическото така отношение към тия митологически така източници и, нали, съответно обективното оценяване на приноса им за историческата наука. Но в модерната епоха, т.е. след Втората световна война, с либерализацията на Япония, това е възможно и фактически този последния период е добавен, макар че най-ранен, той е добавен в официалната хронология най-късно. Значи през 1947 година са открити за пръв път останки от археологически пласт, който е датиран по-рано, т.е. от Джоумон, датиран е по-рано, от каменната ера. Става въпрос за стоянка Иваджуко, Иваджуко Исеки, това е в град Мидори, префектура Гума, Канто. Като тази стоянката Иваджуко, най-старата тогава за времето си, е открита от археолога аматьора Идзава Тадахиро. И там са открити конечници на стрели от камък и обсидиан. Обсидиан е такова стъкло, образувало се в лавата,
при избухване на вулкани, което нашите първобитни предци са, са използвали за, за инструментите и оръжията си. Така, от тогава до сега са открити множество подобни стоянки, като тази в Иваджуко. Впрочем, една скоба да отворя. Просто след Втората световна война е бум на археологията в Япония. И до ден днешен продължава, но, нали, както виждате, и аматьори археолози са правили огромни открития. Точно защото преди това археологическите изследвания са били едва ли не куштунство. Впрочем и до ден днешен, знаете, тези гробници Кофун, те принадлежат на императорското семейство, съответно доста ограничен начин, по който археолозите могат да ги изследват, но така или иначе поне имат доста... Просто преди Втората световна война едва ли не ти е било работа да родиш много в древната, най-древната история, защото, нали, тогава, защото неминуемо ще трябва да противоречиш на там наложените митове. Това е, нали, с две думи положението. Та от 47 до сега са открити множество подобни стоянки, които категорично доказват наличието на човешки живот преди Джомолан. Противно на общоприетото, малко от тези стоянки са в пещери. Общоприетото имам предвид, че, нали, по същото време, ако трябва да търсим свидетелства, нали, за човешка дейност, ще, нали, примерно в Европа, там в Азия, и по-скоро ще ги търсим в пещери, докато в Япония по-скоро, смисъл, в пещери по-малко са открити. Най-много има в Канто, най-много има открити такива от най-старите в района Канто. Знаете, това е областта, така, една голяма равнина, в която е разположен така съвременно Токио и прилежащите му агломерации. Та в Канто, там множество фактори, така мека зима, множество реки, достъпност на камъни, разнообразна флора и фауна създават благоприятни условия за живот. Сега, към вече 15 000 години преди новата ера, започва да се налага така горе-долу следната обстановка. Така, земните мостове с континента се наводняват, едрият дивеч започва да измира, хората започват да разчитат повече на събирателството от растителни източници, значи ядки, плодове и така нататък. Следствие на това хората осядат, за разлика от преди, когато ловните експедиции са нормата, т.е. такъв подвижен начин на живот. Тук сега ето едно свидетелство за бита на, на тогавашните хора. Например, обсидиана бива намиран далеч от неговия източник на добиване, което показва целенасоченост при добиването му или съответно търговия. Тоест, ако има едно селище в така, в близост до вулкана, което е добило обсидиан и го е търгувало с друго селище, или пък от далеч са идвали да си го набавят специално. Друг артефакт на материалната култура от тази епоха са обгорените камъни, като се счита, че са служили, са използвани за готвене на месо. Костните останки са твърде оскъдни, за да се възстанови облика на тези най-радни обитатели на японските острови, но е най-вероятна връзката с така наречения пекински човек, който преди това преди беше наричан в науката синантроп. Епохата Джоумон от около 10 500 години преди новата ера до горе-долу 3 век преди новата ера. Първия му най-вече най-ранния му подпериод от 10 500 години преди новата ера до 7500 години до новата ера често се отделя от останалия Джоумон. Използват се термините Соосооки или мезолитен етап.
Защото той е интересен, в този период се случва рязко затопляне. Повдигането на океанското ниво води до изтегляне на популациите към вътрешността на островите. Измира най-едрият дивеч, слонове, бизони, пантери, значи тогава е имало в Япония, но понеже са големи и хората лесно са ги улучвали с копията си, първи са измрели. На този етап се случват две ключови изобретения за бита на хората, за които се счита, че са местни, а не привнесени, т.е. на японските острови. Лъка и стрелата е едното и другото е гранчарството, т.е. започва произвеждането на глинени съдове. Така, на северната част на това, което е сега архипелага, условията изглежда са стимулирали развитието на ловните техники. Там се намират дълги остриета на копия, стрели и стрелички за ловуване по дребна плячка след измирането на едрата. На керамиката следва да се обърне особено внимание, тъй като тя дава името на целия период. То е дадено названието Джоумон от американския изследовател Едуард Силвестър Морс към края на 19 век, когато са открити първите артефакти на тази култура, а това е именно керамика. Думата Джоумон произлиза от идеята за керамика, белязана от въже. Тоест, че тя е била украсявана с привързвайки я с връвчица съда, се е търсил и артистичен, може би, ефект, но шарките всъщност на тази керамика са разнообразни, като освен от въжен тип, има също с следи от ногти, т.е. украсявани са били с следи от ногти, или така наречените бобени, които съответно с някакви такива бобчета са били украсявани. Т.е. много са разнообразни, но именно керамиката е на така... виждате, е дала името и на периода. Преди се считаше, че Северно Кюшо е мястото, където се появява гранчарството. Един от най-старите образци доскоро беше от пещерата Фукуи, край Нагасаки. Това е 10750 години преди новата ера. До плюс-минус 500 години, знаете, че тези са приблизителни тези анализи. През 1998 година обаче в стоянката Одай Ямамото 1 в Сотогахама, префектура Аомори, бяха намерени по-стари образци, датирани около 14500 години преди новата ера, което тогава от това откритие излизаше, че японската керамика, т.е. по-точно да се каже керамиката, намерена на сегашните японски острови, е едва ли не най-старата в Източна Азия. И оттам се правиха различни теории, че може би там тя се появила. Защото към момента на това откритие, към 98 година, по-стара от тази керамика не беше намерена в Китай, но в после, вече в началото на 21 век, в Южен Китай бяха открити образци, датирани от преди 20 000 години, т.е. 20 000 години преди новата ера, което вече поставя под съмнение автохтонността на японската керамика. В този период се намират и микроостриета, сходни с намерените на Сахалини в Сибир, което свидетелства за културна общност с севера поради по-късното прекъсване на земните мостове там, въпреки че ние споменахме преди малко една така друга теория, която отдава по-голямо значение на южния мост с Материка за придвижването на най-старото население на японските острови. След този Соосоки, за който говорихме, под период на етапа Джомон идва следващия етап на същата епоха,
между 7500 години преди новата ера и 5000 години преди новата ера. Той се нарича най-ранен Джомон. Макар че е така, се, може би е възможно да се получи объркане с предния период, но така или иначе, когато говорим за този най-ранен Джомон, какво е характерно за него? Основен източник на археологически данни са така наречените кайдзука. Можем да ги преведем като черупчини, купчини. Сега какво представляват? Това са чисто и просто мястото, където дадено селище се е изхвърляло на практика буклука. Т.е. това са бунищата на древните хора. Но струпването на черупки на едно място прави така, че да съхрани в годините всякакви други предмети на бита. Тук една скоба ще отворя, за да ви кажа, че по принцип археологията в Япония е доста възпрепятствана от киселеността на почвата, т.е. толкова стар артефакт, попаднал така в пръста, чисто и просто е много трудно да бъде съхранен и открит днес, докато в кайдзука образуват така като едни камери, в които много от нещата са съхранени. Разбира се, в кайдзука те така получават името си от черупките, но там, разбира се, намираме кости на риба, на сухоземни животни. Но като цяло феномена кайдзука свидетелства за все по-голяма зависимост на тези първобитни обитатели на Япония. По-голяма зависимост от водните източници за оцеляването на общността. В стоянките от този период има останки от къщи. Като казваме останки от къщи, имайте предвид по-скоро някакви белези, които те са оставили в земята. Не, разбира се, самите къщи и техните материали. Обикновено на едно място, където са евентуално осядали хората, са били обитавани едновременно две или три подобни къщи. Един екземпляр класически за този най-ранен Джумон е къща 4,6 на 3,8 метра, която има 12 дупки от колони. Вътре най-вероятно са живели десетина човека, като на този етап огнищата още са външни. И това, което археолозите със сигурност могат да кажат, е, че край тези къщи са държани кучета. Т.е. вече виждате процеса на доместициране на тези животни. Знаете, най-общи линии кучето представлява в някакъв етап от времето опитомен от хората вълк. Макар че нали съвременните кучета са така да се каже, роднини на вълците. Тоест по-скоро най-правилно да се каже, че произлизат и двете от някакъв общ предтеча, но и това не се е случило на едно място човешката планета, се е случило на различни места и по различно време, но ето наблюдаваме го и в Япония. Намерени са останки от хора от най-ранния Джомон. Така нареченият джомонски човек е бил висок около 160 см. Средната продължителност на живота е била вероятно около 30 години. Това може и да е високо. Като предположение. Сега Кояма Шудзо, този изследовател, изчислява населението на японски архипелаг тогава на 21 900 души, като съществуват признаци, че то е било концентрирано в Канто, макар напоследък стоянки от епохата Джомон да биват намирани в Кюшу, Шикоку и Хоншу. Тоест, най-вероятно не е било само Канто населено, може би и други части, но по-слабо. А иначе за общия брой, това сами разбирате, колеги, е твърде приблизително, защото
Тези сметки се правят на практика на вече откритите стоянки и нали, математически се пресмята така колко хора биха живели на всичките острови при сегашната картина, която имаме, но при факта, че може да има такива, които не сме намерили или такива, които никога няма да намериме, разбира се, точната бройка на населението няма как да бъде изчислена със сигурност. Следващия подпериод на Джомон се нарича Ранен Джомон и той обхваща между годините между 5000-та година преди новата ера до 3500-та година, грубо. Какво се случва тогава? Имаме ново рязко затопляне на температурата, което наводнява ниските места. Вътрешното море се съединява с океана, образувайки островите Шикоку и Кюшу, вътрешното море, много важно в така японската култура присъства така нареченото Сето Найкай. Населението е вече по някои изчисления 106 000 души, т.е. 5 пъти по-многобройно от предния подпериод. Наблюдават се малки селища с къщи, подредени под формата на подкова. Например, за такова селище е Минабори в днешния град Йокохама. В Минабори са намерени 48 такива постройки, но най-вероятно не са били обитавани всички едновременно, по едно и също историческо време. Вече се появяват и вътрешните огнища. Наличието на няколко хронологически поредни вида керамика на едно и също място говори за уседналост. Ясно е тук какво се има предвид. От този период са открити образци на материалната култура, следните, значи кратунки, това е, възможно е растенията, които ги, нали, растат на тях да са били умишлено култивирани, което би показало така един сериозен технологичен скок. Какво още е намерено? Въжета, кошници, дървени предмети, като гребла, гребени и така нататък. Следващия подпериод е среден Джомон. Средният Джомон между 3500 и от 3500 до 2400 година преди новата ера. Тук имаме поява на примитивно някакъв вид земеделие. Като казваме примитивно земеделие, става въпрос за най-такива елементарни операции, по примерно пресаждане, нали, или така да се каже отглеждане на някакво растение, което първобитните хора са открили в дивата му среда. За какви растения става въпрос? Най-вече ямс. Така, виждате го на картинката какво представлява, и лилия, което е цвете, но заради така вътрешността си, която така има консистенцията на нишесте, също се е култивирала, като възможно е от тези две растения да се е приготвил някакъв примитивен хляб. Значи, знаете, най-голямото предизвикателство пред изхранването на древния човек е било това, че така набавената храна е трябвало да може да се съхрани, особено такъв в периоди, когато тя е оскъдна. И най-вече говорим за зимата. И знаете, че това човек да може да добие, нали, както е в нашия случай, в нашата култура, да добие нали, брашно, което да може да се съхранява и после в необходимия вече момент да бъде приготвено на хляб. Това е всъщност един много важен етап от човешкото развитие, защото позволява складирането на храната и консумацията и в момент, когато това е необходимо. До достигането на тази технология, на практика оцеляването
през зимата на човешките общества е било под въпрос, когато имало много по-малко растения, от които да се събират хранителни вещества и съответно и по-скъдна е била и плячката в лова. В средния Джомон в този период вече имаме кръгли къщи с огнище по средата. Това е някакво напредване на очевидно на инженерната мисъл. Населението също нараства и се изчислява на около 262 500 души. Керамиката придобива твърде разнообразна форма, има съдове за готвене, за складиране, чаши за пиене, т.е. вече развитие на керамиката. Прибавят се зооморфични елементи, образи най-вече на змии. Змията в много култури е била почитана. Една от причините е, че, знаете, някои видове змии белят своята кожа и оставят след себе си. Древните хора, намирайки старата кожа на змията, са считали, и това го нали, виждаме в различни култури, които не са имали досег една с друга, са считали, че на практика по този начин тя е безсмъртна. Един вид като устарее, тя премахва старата си кожа и се подмладява. И оттам идва символа на змия, захапала своята опашка, който символизира точно така постоянния кръговрат, безсмъртието. И затова не е изненадващо, че в различни човешки култури се почита това нещо. Керамични. Тук е момента вече в този средния Джомон, когато намираме тези характерни керамични статуетки до гул. Сега тук виждате някои от тях в музеи изложени. Това са, разбира се, най-така добре запазените и представителни образци, като те, бързам да ви кажа, че те са от различни, тези, които виждате, те са от различни така подпериоди на Джомон. Аз просто съм извадил да видите какво представляват, като съвсем естествено тези, които са с по-сложни орнаменти, са от по-късните периоди. По принцип, такива глинени статуетки, те се намират дори в най-ранния Джомон, но в този, в средния подпериод, те стават най-многобройни. Най-много са открити. Това са сега вече предмети, очевидно, с голямо културно и ритуално значение. Като тук следва да кажем, че ритуалните предмети се допълват от какво още е намерено. Примерно каменни фалоси в различни размери, от миниатюрни до 2 метра високи. Това също не е нещо особено за Япония. Наблюдава се интересен феномен. Керамика от стоянката от Амадай в днешна префектура Чиба е била произвеждана с слюда за здравина. Т.е. в глината е добавена слюда, за да направи продукта, предмета, който се произвежда по-здрав, и такива предмети, изработени по този специфичен начин, са открити далеч от източника, което говори, пак както по-рано споменахме, би могло това да е в резултат на търговия, т.е. че примерно хората, които са произвеждали тази керамика в Отамадай, са търгували с други селища, и което би доказало наличието на междуплеменно общуване.
Следващия подпериод, така наречения късен Джомон, 2400 до 1000 години преди новата ера. Тук се наблюдават развитие на обществените ритуали. Открити са в стоянките от този период отворени ритуални места, по-голямо разнообразие на ритуалните предмети. Намират се така тези каменни мечове, очевидно с ритуална функция, които се наричат. Може да се прочете по два начина, секкен или секикен, няма значение. Също се наблюдава при късния Джомон осложняване на погребалните практики. Отделя се специално място за гробище в рамките на селището. Какви още практики? Имаме боядисване на костите, което от своя страна говори за вторично погребение. Имаме го и в други култури. Така преобладава тази погребална форма, в който покойникът е положен в свита позиция. Предположително, за да наподобява позата на човек при раждането му. От този период датират и каменните кръгове, намерени някои с десетки метри диаметър, т.е. на някаква поляна са разположени тия камъни, така че да образуват голям кръг. Между тях в средата някой път има камъни в изправена позиция, наподобяващи слънчев часовник, вероятно играещи ролята при летоброене, някаква роля при летоброенето или с церемониална стойност. Тук вече имаме солидни признаци на стокообмен. Материали са намирани далеч от източниците им на производство. Както и предмети в излишък на мястото, където те са изготвени. Следващия подпериод е най-късният Джомон, 10 000 до 300 до 3 век преди новата ера, т.е. заключителният етап от Джомон. Макар да се срещат от по-рано, тук отчетливо се наблюдават лакирани дървени изделия. Използва се червената краска от рода растения шмак. На някои от стоянките се наблюдават признаци на примитивно земеделие, отглеждане на ориз, просо, ечемик и дори жито. Систематизирането на подобни резултати би могло да изтегли началото на периода Яйои по-рано или да предефинира понятието за яйойска култура. Защото това уточнение е важно, защото на практика Яйои, следващия период, който започва от 3 век преди новата ера, той се обособил като отделен период, именно защото при него се счита, че навлиза същинското вече развито земеделие. Но ето виждаме, че и в най-късния Джомон има някакъв примитивен етап на земеделие, така че тук границата между Джомон и Йои може и в бъдещето да се преразгледа от историческата наука. В най-късния Джомон се появяват първите магатама, тези ритуални предмети и камъчета, които имат формата на запетайка. Отначало се появяват каменни такива, в последствие бронзови и нефритени. Тук специално ще наблегнем на магатама, защото това е един ритуален предмет, който е много. Предполага се, че по принцип тези запетайки, изглеждащи с дупката, са се нареждали на огърлица и това е било такъв предмет с висока ритуална стойност, примерно който са носили шамани и така нататък. Защо е важен за нас? Защото това е предмет, който се среща дълго в Япония. До периода Кофун го имаме.
също така две важни неща трябва да се отбележат. Едното е, че знаете, едната от трите императорски регалии на, японски император е именно такава магатама. Нали, в литературата ще го срещнете, там меча, огледалото и скъпоценния камък или ясписа. По принцип става въпрос точно за е такава магатама. А другото, което е много важно, е, че магатама на практика има така много, много сходен свой аналог в, на корейския полуостров. И сега няколко думи за етническия състав на културата Джомон, т.е. Какво е представлявал джомонския човек. Дълго битуващата теория е, че джомонския човек е джомонските хора са по-скоро предци на съвременните айно. По-настоящем това започва да се преразглежда, като биват представени теории, включително за така наречената двойна структура, т.е. че съвременните японци са наследници едновременно и на хората от епохата Джомон и на хората от следващата епоха от Йойой. Тоест, това е, нали, с малко с опит да се покаже, че ето, нали, съвременните японци от много по-отдавна са на полуострова. Истината обаче може би не е съвсем такава, защото анализ на митохондриалната ДНК на намерени останки от епохата Джомон показва, че джомонските хора едва ли са предци на японците, тъй като в тяхната ДНК отсъстват типове, определени, знаете, така, части от генома, които се откриват при съвременните японци. Защо митохондриалната ДНК? Защото, знаете, това е ДНК на една митохондриите, една от органелите на клетката, която за разлика от останалата ДНК се наследява почти изцяло едно към едно по майчина линия и затова се ползва, освен в криминологията, се ползва в, точно в такива едни изследвания за проследяване на генетическия състав на популации в така големи периоди от време. В общи линии тези открития по-скоро ни показват това, че съвременните японци са по-скоро наследници на хората, които идват на японските острови след трети век, вече на яйойците, яйойската култура, а пък изтласквайки по този начин джомонците. А джомонците по-скоро са предци на айно, като това е една много упростена картина, която казах. Нещата са по-сложни първо, защото яйойците не са така изтласквали изцяло джомонците. На местата са се смесвали. Това е първо. И второ, самите джомонци, това, което наричаме джомонски човек, самите джомонци са твърде разнородни, което се вижда и в разнообразието на материалната култура. Така че етническата картина е действително сложна. И последния период, за който ще говорим днеска, периода Яйои от 3 век преди новата ера до 3 век, е един от ключовите периоди в японската история. С него се свързва появата на оризовото земеделие и на металообработването. Две неща, които са изключително важни за развитието на което и да е общество. Населението за пръв път се появява на страниците на писаната история, макар тук да става въпрос за откъслични свидетелства, които имаме за японците в китайските династически хроники. Името на периода Йойой идва от
район в Токио, където за пръв път през 1884 година са открити първите образци на йойската култура. Тук става пак въпрос за керамика. Има различни теории за произхода на културата Яйои, вариращи от автохтонно развитие до инвазия на пришълци, които също така не биха могли да бъдат прецизно идентифицирани, но е очевидно, че повечето достижения на материалната култура са привнесени от Китай и Корея посредством Северно Кюшу на неравни интервали от по около 100 години. Просто две думи от себе си да кажа, че аз съм много скептичен, че йойската култура е наследник на джомонската. Прекалено много свидетелства имаме в посока на това, да считаме, че все пак това са хора, които са навлезли от континента, носейки със себе си достиженията. Значи, първо, за да се появи едновременно и земеделие, и металообработване. Второ, когато говорим за металообработване, на практика на японските острови почти едновременно се започва да се практикува обработката на бронз и на желязо. А пък, както отбелязахме, обикновено това са две технологични епохи, които идват една след друга. Просто яйойците са ги очевидно владели, ги донасят със себе си. И не на последно място трябва да се каже, че късният Джомон, това е период, който фактически е имал криза на бита на джомонския човек. Това също се вижда от археологически данни, така че безспорно поне за мен може да се счита, че културата Йойо е външна. Отчетливо по археологически данни се наблюдава и постепенното навлизане на йойската култура от Кюшо. Първо, значи, се установява на Кюшо. И след това се разпространява тя на север по основния японски остров Хоншо. Затова спомага, за да се определи тази динамика, спомага намирането на съответните вносни предмети, нали, това те къде са намерени по японските острови, и съпоставяйки ги с периодите, съответните периоди на китайската история. По този начин се разделят три етапа на така да се каже, на навлизане на йойската култура. Ранен етап, в който тя е преобладала на Кюшо. Среден етап, когато тя започва да се разпространява в района Кинки, в следващия слайд на картата ще видите. Това е района около, който сега, той е малко по-голям, но района Кинки около така, там където в последствие ще се зароди японската държавност и грубо кореспондира с това, което наричаме сега Кансай, района около Осака, Киото и така нататък. В този средния етап се разпространява в Кинки и Токай и вече в късния период се разпространява в районите Канто и Тохоку. Тохоку, североизточната част. И имайте предвид, че в културно отношение там района Канто, където днеска се намира днешната столица Токио и по-на север, тези райони дълго време ще имат много така различен културен и стопански облик от останалата част от Япония, и това ще го видим и в следващите периоди. Така, яйойската култура не измества джомонската, както бях споменал, а я обогатява, т.е. имаме
някаква степен на взаимстване между двете култури, въпреки че очевидно и йойската е по-развита и се налага. По приблизителни изчисления, населението през епохата Йойой достига 601 500 души, което е почти 4 пъти повече от най-късния Джомон, което е съвсем естествено при развитието на земеделските технологии. Населението нараства. Както казах, не по-малко важно от навлизането на земеделието е навлизането на металообработването. По-ранните образци на намерени метални предмети водят до теорията, че самите предмети са били внесени, като постепенно се формира собствено производство на японските острови, най-често преработвайки вече наличните предмети. Бронзът се обособява като по-ценен, от него се изработват церемониални предмети, символи на политически и религиозен статус. Желязото получава по-широко приложение при инструментите за земеделски труд, т.е. има по-утилитарни функции. Наблюдават се две условни зони на японските острови. В единия преобладават, а не че ексклузивно само те присъстват, преобладават бронзовите оръжия и този ареал, културен ареал, условен, обхваща северно Кюшо и район на вътрешно море, както виждате на картата. А другия ареал, при който преобладават бронзови камбани, обхваща пак част от района на вътрешно море и района областта Кинки. През Йойой започват да се откриват укрепени селища, също така останки на хора които останките им са видни, така белези от рани, фатални, нанесени с от оръжие, нали, там отсечени крайници или глава, дупки от стрели, такива представляват тези свидетелства. Това показва, че в съзвучие с това, което имаме точно в китайските хроники, епохата Йойой е била много размирен период. Това е било, така да се каже, период на може би постоянна вражда между отделни земеделски общности. Китайските хроники говорят за множество японски държави. Използва се думата кралства или думата страни, разбира се, тук става въпрос очевидно за някакви общности, т.е. за едно, примерно, село, укрепено с прилежащата му територия. Тоест, или да го кажем още по-упростено, между отделни племена. В същите тези китайски хроники се използва за японците термина во или на японски ва, за който се счита, че носи пейоративен характер. Тоест, вие сте го чували това, под това название ва, китайците най-вероятно са искали да нарекат така да принизят японците, като т.е. едва ли не, гледайки на тях като на джуджета, т.е. страната на джуджетата. И този иероглиф ва, последствие, когато японците вече сами възприемат аспекти на китайската култура, го заменят, т.е. остава ва или ла, знаете, примерно ла шоко, японска храна. Това нещо остава, но японците какво правят? Те заменят самия иероглиф
И вместо този, който би могъл да се прочете, да означава като джудже, го заменят с този иероглиф ла, който е за хармония. Няколко други неща, сведения за този период. Погребалната норма при него е погребването на костите в керамични съдове с тясно гърло. Обикновено няколко такива керамични съда с тленни останки са били групирани в кръг и заравяни. На северно Кюшу и Хоншу започват да се наблюдават долмени и каменни ниши, подобни на тези срещани на Корейския полуостров, което говори за някакво етническо сходство на този етап между обитателите на японските острови и на Корейския полуостров. Наличието на различни погребални методи в рамките на едно селище говори за наличието на социални, полови или етнически различия. Тоест, такива, нали, половите различия, те си ги има. Въпросът е друг, че едва ли не, че те се транслират в по-различен начин на погребване. Така, наличието на определени предмети, най-често бронзови огледала в определени гробове, навеждат за мисълта за ранен етап на социална стратификация. Сега, тук само две думи ще вмъкна, че когато говорим за различни погребални методи, това е много важно, защото погребалният метод, той обикновено говори въобще за целия мироглед на съответната човешка общност, т.е. как ние си погребваме хората, до някаква степен говори за това как гледаме ние вече на по така, общите въпроси на съществуването, така че наистина наличието на различни погребални методи говори за наличието на такива различия. Аз лично по-скоро бих акцентирал на наличието на етнически различия, съзвучие с това, което знаем, че джомонската и йойската култура не са така, на много места се припокриват, отколкото социални, защото на този етап има много. Това е ранен етап на развитие и все още има съвсем малък така, излишен продукт в излишък, който се произвежда, т.е. все още нямаме предпоставка за едни големи така, класови различия. Това, че при някои гробове, нали, има повече ритуални предмети, това е съвсем нормално. Най-вероятно това са гробовете на шаманите. Когато говорим за споменаването на Япония в китайските хроники, няма как да не подминеме и споменаването на една конкретна държава, държавата Яматай и нейния владетел, принцеса Химико, която за нея така доста е отделено като сведения в китайските хроники, в сравнение с останалите сведения. За нея се казва как тя е била така жрица, която е имала силата да омагьосва хората, която била прислужвана от 1000 жени и един мъж. Но, нали, никой не е виждал и такива ни неща, които показват нещо характерно въобще за развитието на японската политическа власт и в следващите векове, именно, че политическата светската власт, тя се припокрива с ритуалната. Тоест, на върха на японските политически институции, дали говориме за клан, дали говориме за в следващия период за федерация от кланове
или след това вече в същинската японска държава вече за същинския монарх, владетел за императора. Имаме едно съвместяване на неговата политическа власт неговия статут на така жрец или условно казано шаман. И това е нещо, което е оставило своя отпечатък и върху императорската институция и до ден днешен. Знаете, че дори днес японски император по силата на позицията си изпълнява определени шинто обреди всяка година. Връщайки се на държавата Яматай, сега японската историография все още така се опитва да възстанови картината за какво е представлява тази държава. По принцип, твърде е възможно самото название Яматай да обозначава създаващата се на този етап протодържава Ямато, за която ще говорим, държавата, но която се създава в Централна Япония. Ако се приеме обаче, че Яматай е прото-Ямато, то тогава проблема за японската историография е, че тази въпросната принцеса Химико няма как да се встрои в официалната така хронология на императорската институция. Тоест, тя не може да бъде идентифицирана като един от ранните владетели, записани официалното родословно дърво на японските императори. И има теории за това, че Яматай е била пак държава в кавички, разбира се, говориме, на Северно Кюшо. Това е една от тезите, но в китайските хроники там емисарите, които пристигали при Химеко, се казвах, че от Северно Кюшо, защото от сведенията им горе-долу се прави аналогия с определени места, с географията се прави съпоставка, но те казват, че от Северно Кюшо Яматай бил още на няколко дена път, така че до ден днешен не е разгадана тази загадка за местоположението на Яматай. Така или иначе, археологическите данни свидетелстват действително за възникване на някакъв политически център. Става въпрос за кланова федерация в региона Кинки. Впоследствие това се превръща в люлката на японската държава през следващата епоха – Кофун. Коджики, или най-стария японски писмен паметник, той е паметник и на, разбира се, и на историята, и на литературата, и на етнографията, т.е. дава разнообразни сведения, но най-вече за историята, защото той е замислен като такова, като историческа хроника. Разбира се, обаче, започвайки да описва историята от най-древни времена, такива, които вече уточнихме, че са забулени в митологията. Коджики представя тези събития в митологична обвивка. Значи, според Коджики, първи император Джиму води завоевателни походи от Северно Кюшо покрай вътрешното море, срещайки силна съпротива по пътя, накрая установявайки се в равнината Нара. Тоест, може би това, което имаме като мит за Джиму, представлява горе-долу в някаква посредствена форма, да речеме, миграцията и установяването на определено племе, около което вече се групират и други. Тази кланова федерация, бидейки предтечата на японската държава.
Интересно преплитане на митология и предполагаеми исторически събития се разкрива в съперничеството между племената Ямато и Идзумо. Според японските хроники, Идзумо е племе, което оказва сериозна съпротива на Джимо и наследниците му. Наложилата се в последствие митологизирана версия на събитията, а именно тази на Ямато, Идзумо се олицетворява от непристойното поведение на Сусано, братът на Аматерасо, и от злото като цяло. Археологическите разкопки на региона, който виждате от ляво с червено обозначен, това е там, където се е считало, че е имало паралелен политически център, Идзумо, там са намерени огромно количество бронзови мечове и копия, което действително потвърждава една такава хипотеза, че може би е имало едно съперничество между района Кинки и района Идзумо, и нали, според тази версия племето Ямато, налагайки се то като така да се каже в последствие държавообразуващо, е наложило и своята версия, своята, така да се каже, митология, в която естествено божеството, почитано от хората от Идзумо, именно Сусано, е представен по един такъв негативен начин. И друг предполагаем политически център е Цукуши в северно Кюшо. Основен предмет на почет там, съдейки по разкопките, е бронзовото копие. Това кореспондира с наличието на подобен предмет в японската митология. Пак копието фигурира при тези ранни митове, при създаването на страната, при победата на Ямато над Идзумо и така нататък и нататък. Така нататък. Това е, колеги, лекцията ни за този път. Тъй като при тази форма, за съжаление, не можете в реално време да се включвате, да задавате своите въпроси, да се получават дискусии. Пак повтарям, ще в платформата Moodle в тази седмица, за която е заложено това с занятие, т.е. настоящата от 16 до 22, ще отворя един форум, в който се надявам вие, без да се притеснявате, да задавате въпроси, нещо, ако не съм доизяснил, не съм така обяснил като хората този път. Ако нещо искате, друг въпрос да зададете, ако пък вече и между вас се получи дискусия, най-добре ще бъде. И с това ви пожелавам да бъдете здрави, да не падате духом, и се разделяме до следващия път.